Всеки има своя теория за промяната, но малко хора работят активно, за да я реализират на практика. Промяната се случва, когато започнеш да работиш в тази посока, когато станеш инициативен. Инициатива е ключова дума за нас – фондация, работилница за граждански инициативи. Ние сме тук, за да помагаме промяната да се случва, но тя няма как да се случи без вас. Фондация Работилница за граждански инициативи е създадена през 2001 година като организация в обществена полза. Насърчаваме дарителството и предоставяме финансиране и други ресурси на граждански организации да развиват себе си и общността, за която работят. Фондация Работилница за граждански инициативи. 12 години подкрепяме инициативните.